Не, аз тип ще ти направя с гюма. Аз гарантирам, че всички ще стрелят и по моята мишена. Защото дрънчи. Виж, това са 4. Трябваше да взема на садамката, да сложим снимката. Трябва да са плющиме, не може само така, значи тихо. Стига 5 штрак. Той без заглушител вече не е тихо. Плясва в хартията, бе. Не може, трябва да се дига шоу тук. Нали така, Петър? Хората си правят състезания там, ние тук за тиники и сирени си прикаваме. Виж какво става там. Ние сме се събрали тук да видим хората дали могат да стрелят. То ние, че можем, то е ясно. Ние сме стари. Сега ще минем и ние, чакай малко. Не, аз тук не се включвам. Що? Защото много съм добър, няма смисъл. Сега, аз с моето гамо CFX 62 година, не, коя е година модел. Ти не дебри. Продуха, но той го е продухал. Доказано вече, доказано. Той Доказана марка, доказана машина. Читай, ботал във всички сегменти съм сменил. Той що ме вълна Илян, представя си. Да бе, той си е Илян ви е виновен на вас. Илян бе. Що ме вълна Илян това CFX? Читай, че от 5,5 вече е станало 6,2. Капате ли да е такива компресия? Не, изтъргала се цевта, увеличила калибъра. Ще минава 6,35 директно. 6,35 бе, нали? Тия пробва направо 6,35. Плюща тук на 20 метра. Паднало ли? Не. Тя трябва да се затвори. Защото да надигна, не да знам. Каквото пише. Ето къде ти е попадение. Ама, Да. Нашите са другите са тук тъй, твоето е тук тъй. значи пише на другите. Не, ти си го ударил, аз просто искам да проверя. Ама поне на средата на дупката ли? На средата на дупката ли? Да. На височина си добре, обаче си в дясно. Не е в путката, а в газа вика. Но той в газа понякога викат. Стига да оцелиш. Почна ли? Почваме и ние, Те махнах ли са? Не го ли прикарах? Първи коридор свободен. Средна лява. Девятки ги всяка. Караха, ма тия мишенки доста. Чай да му има и мене, бе. Хората да му видят кой съм.